Аз съм Девора, ти си в канала Малките големи, едно място, в което си споделяме малко мъдрости по много важни теми с главните ни герои – децата. Днес на фокус е отново книгата "Братя и сестри без вражди". В миналото видео споделих информация по тази книга и сега продължавам, като допълвам определени ключови моменти. Аз вече имам малък опит, но определено има още много какво да уча, много какво да чета и да размишлявам и да практикувам у дома. Така че бих искала да споделя с вас нещо, което аз имам като съвети от по-малко от година вече в този вихър на две деца у дома, и нещо, което в книгата Адел и Елен споделят като ключови моменти. Остани до край, защото ще си говорим как да подпомогнем и да подхраним тази връзка още докато малкото човече е в утробата на мама, т.е. по време на бременността и съответно след като се роди, какво можем да направим. Когато не се чувстват добре, децата не се държат добре. Нищо не разтърсва света на едно дете, така както появата или предстоящата поява на ново дете в семейството. Промените, които това събитие внася в семейната динамика, независимо колко осъзнати, любящи са родителите, неизменно остават дълбок отпечатък върху психиката, върху най-малкия и най-уязвимия член. Това събитие може да причини всевъзможни поведенчески проблеми и днес в това видео ще си говорим за тях. Ревността при по-голямото дете, когато се появи новото бебе, е напълно естествена. Във всяко едно видео аз давам примери, с които ние да се поставим в обувките на детето и виждаме, че всъщност те реагират абсолютно нормално в повечето случаи. В миналия епизод споделих една абсурдна ситуация, в която ние можем да си представим, че се намираме, но няма сега да я разказвам. Важно е в тези моменти да подходим с разбиране и самоподготовка, за да намалим чувството на конкуренция. По-голямото дете, заради появата на по-малкото, е възможно то да направи крачка назад в развитието, промяна в настроенията, тенденция към това засилено да прекрачва граници, които са му поставени, така че ето и някои ключови моменти, които може да приложите. Преди раждането. Първо, говорете за бебето. Представете очакваното бебе като част от семейството, без да се създава усещане за заплаха. Може да кажеш: ще имаш братче или сестрича, което ще те обича много. Или ти ще си най-обичаната сестра. Второ, включи детето в самата подготовка. Нека да избере играчка или дрежка за бебето, за да се почувства част от процеса. Може и да подредите заедно шкафчето с дрежки, да купите бебешки принадлежности и така. Трето, разказвай какво ще се случи. Обясни, че бебетата плачат, спят и се хранят много често, което означава, че аз ще бъда много по-заета в началото. Трябва да си търпелив и трябва заедно да помогнем на малкото ти братче или сестриче. Четвърто, припомняй за любовта си. Увери детето, че любовта ти няма да се промени дори в този нов сезон в живота ти, че твоето сърце може да събира много любов. След раждането, поддържай разумни очаквания. Независимо колко дълго време по-голямото дете е мечтало за появата на своето другаче, когато реално това започне да се случи, то започва да възприема това като една загуба, сякаш част от вниманието твоето е вече насочено към другото дете. С поведението си по-голямото ще натиска копчетата ти, но заради емоционалната криза той изживява определено, то се нуждае повече от всякога от твоето уверение, че ти го обичаш. Второ, насърчи го да изразява чувствата си. Когато детето прекалява в отношението си към бебето, например, прекалено силно го прегръща, го целува, скача на леглото до него, спокойно и уверено постави граница. Не мога да ти позволя да. И така нататък. Ако това не помага, категорично заявяваш: в момента май си по-груб с бебето. Може би си разстроен, че той е тук. По-големите батковци често се чувстват така. Ще ти помогна да седиш от леглото и може да скачаш до мен или да седнеш в скута ми. Нека повдигаме темата за негативните чувства. Да, звучи нелогично. Няма ли по този начин да го насърчим да се настрои още повече срещу бебето, но истината е, че колкото повече приемаш, признаваш и дори приветстваш неговите негативни мисли и емоции, толкова повече простор ти му даваш то да си изгради една истинска любяща връзка с новото другарче. Например, нормално е да се разсърдиш. Нормално е да се чувстваш тъжен. Разбирам, че се тревожиш, без да знаеш защо се тревожиш. Аз винаги ще те разбера, защото те обичам и искам да ти помогна. Трето, не съди. Децата натискат копчето, когато страдат и са объркани. Разбери това и ревизирай своите очаквания спрямо неговото държание.
Когато наречем дадена постъпка груба, лоша, злобна, децата приемат тези епитети лично, защото те не правят ясна граница между своите постъпки и своята личност. Сякаш с тези думи заклеймяваме не само тяхната постъпка, но и самите тях. Защо? Защото имат ограничено когнитивно развитие, защото до 5-6 годишна възраст децата мислят конкретно, а не абстрактно. Имат и емоционална уязвимост. Те отчаяно търсят нашето одобрение и любов и затова такъв тип ситуации ги кара да се съмняват в себе си. И друго, липса на житейски опит, което също отново е ключово. Четвърто, не се оправдавай с бебето. Вместо, не мога сега, защото кърмя. Опитай с, ще дойда при теб след малко. Вместо, не може да излизаме, защото сега се страти за спа. Опитай с, какво ще кажеш да поиграем малко сега вкъщи и след обед ще излезем навън. Пето, включи го в грижите за бебето. Не на всяка цена, разбира се, защото трябва да уважим личното пространство на по-голямото, но за елементарни дейности, като това да ти донесе хавлията за къпане или да ти хвърли памперса, да обуе чорапките, защо не? 6. По-голямото дете има нужда от доверие и самостоятелност. При всяка една възможност търси помощта му, включвай го в ежедневието. Нека да се чувства част от дома по абсолютно всевъзможни начини. Дори и да откаже покана, вече това отново е проява на самостоятелност. 7. Посвети си време само за него. За децата е жизнено важно те редовно да прекарват време с нас, през което ние да им посвещаваме цялото си внимание, без никакви дразнители. Нека да напълним техния резервоар, защото по този начин ние ще подпомогнем те да не влизат в някакви наистина крайни ситуации, в които очевидно явно това им е липсвало. 8. Децата имат нужда от граници и от спокойни и грижовни родители, които са на тяхна страна. В труден и емоционален период на промяната и изтощението на чувството за вина могат да ви накарат леко да разхлабите дисциплината, но нека не забравяме, че точно тогава по-големите деца повече от всякога се нуждаят от усещане за любов и ясно поставени граници. Те имат нужда да им напомним: не искам да докосваш бебето, когато си в настроение да скачаш. Или да даваме възможност за избор. Какво избираш? Ще стоиш тук до мен, докато приспивам бебето, или ще си играеш в другата стая? Понякога има нужда да се намесим, дори физически да попречим да се направи някоя щуротия и да ги изведем от напрегната ситуация. Това бяха накратко някои ключови моменти, които е добре да помислим на тях, да разсъждаваме, да се опитаме максимално да бъдем осъзнати и да видим как можем да помогнем тези взаимоотношения, а след това, ако детето ти вече порасне и децата ти вече пораснат, мисля, че другото видео ще ти бъде също доста полезно, защото вече там имаме ситуации, които са с малко по-големи, пораснали деца, които вече имат и определени сблъсъци по време на игра и така нататък. Надявам се да съм изчерпала темата. Разбира се, ако има нещо, което имаш като въпроси, искаш да обсъдим, имаш някакво питане или нещо, което искаш ти да споделиш, действай смело, за да можем заедно да обсъдим тази много интересна тема и вярвам, че наистина ще достигнем до максимално полезна информация, която да бъде от полза най-вече за нашите деца и за тяхното развитие. Благодаря ти, че остана до край. Дай един лайк на видеото и ще се радвам да се абонираш за канала, ако не си го направил. Така че да, ще се видим отново, а до тогава не забравяй. Всичко е просто период и ще мине, а след него ще дойде следващия. До скоро!